Чапнеш протокола, бе. Айде сега, стойте мирно. Сега. Чакай, ето, готово, готово ще фариш. Готово, виж. Я виж чичето там. Е, чичето там е на зайчето. Е, там ще изкочи и зайче. Айде, тук сега. Тук е. Браво. Роза спадна, ма няма нищо. Роза, зажумяхме. Какво папа Лори? Какво папа Лори? Папай. Кой са бори? О, колко е сладко! Я ви слуга много сладко! Е, това, я вземи го. Я вземи това, папка, и бързо. Бързо го, папка. Вземи го. Айде, кто си? Айде. Айде. То не може да не може ли, мамо? Еми, то залепнало. Да, ето. Ето така. Готов.
Айде. Да. Добре, кое е на тебе? Това? Това ли леля? Айде. Вземи си го, айде, той е твой. Кото ви го мама това? Ето. Хубаво ли? Айде. Ето го. Ммм, много сладко. Айде. Не щеш ли? Айде, взимай сама. Айде. Е, от тук така. Ето тук има. Ето тук портокалче, ананасче. Така. Папа е моето момиче. Ау, как хубаво яде това дете. Портокалче. Кова папа Лорка? А? Какво папка Шпиленце? Портокалче ли мамо? Да. А Лорка, кова има тук? Ммм, кова хубава роза. Само да не да пипаш. Да не да пипни, че. Това се ги. Лори, явиш ли малко каква рокличка ти подарява? Леля ми има. Кутарака Феликс. Чакай, сега ще ми отвърца с нея. Кутарака Феликс. Ей, какво показва баба? То семки на пара. Няма нищо, я семки има. Единственият начин е семки да филме. А как единствено? Кутарака Феликс. Да, малко, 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 мал
Thank you.